Екипи на Зелени Балкани и Центъра за изследване и защита на прилепите са в Деветашката пещера за мониторинг на зимуващите там прилепи. В пещерата в момента сме съвместен екип на Зелени Балкани и Центъра за изследване и защита на прилепите, за да осъществим традиционния зимен мониторинг. Идеята на този мониторинг е да осъществим преброяване на прилепите, което да ни даде възможност да следим промените в прилепната колония, къде всъщност зимуват прилепите, в коя година, в коя пещера са, има ли изместване, намаляване на тяхната численост. А това от своя страна е от изключително значение както за управлението на самия обект, така и за опазване на прилепите в България. Тъй като статута на защитената територия забранява проникването на туристи във вътрешността на пещерата, то тук това е допустимо само за целите на научните изследвания и мониторинга, като за целта ние разполагаме и със специално разрешително на Министерството на околната среда и водите и в момента дейността ни се контролира от представители на РИОСВ Плевен, регионалната инспекция по околна среда и води. Всички дейности са съчетани с реални дейности за мониторинг и не са самоцелни, като по този начин целим да предотвратим каквото и да е безпокойство за прилепите, тъй като за тях, като защитени видове, е забранено да бъдат безпокоени по какъвто и да е начин. За прилепите в пещерите, техни важни подземни местообитания, мониторингът се прави 2 пъти в годината. Така се установява числеността както на зимните, така и на размножителните колонии. Защо тази информация е толкова важна? Защото прилепите са животни с незаменимо място в екосистемите. Унищожавайки големи количества насекоми, много от които вредители по селското и горското стопанство, те са от огромно значение за нас хората. Затова са редки и защитени видове. Едни от най-важните животни, които мрежата Натура 2000 опазва. Прилепите в пещерите са най-уязвими през 2 периода в годината, когато раждат и отглеждат малките си – 15 май, 30 юли и в периода на презимуването – 1 декември, 30 март, когато са в състояние на зимен сън. Въпреки че не всички видове прилепи са свързани с тях, пещерите са едно от най-значимите местообитания за тях, като убежища, като място за презимуване и размножаване. Природна забележителност Деветашка пещера има уникално значение за прилепите, като представлява една от 3 най-значими пещери в България. Тя е също така един от най-значимите обекти с международно значение за прилепите, които са включени в списъка на Юробац, Международното споразумение за опазване на прилепите в Европа. Тук се срещат големи зимни колонии, като основният вид, който е представен през зимата, това е пещерният долокрил, чиято численост в пещерата достига от 10 до 33 хиляди екземпляра и се предполага, че всички прилепи от този вид, които се срещат в Дунавската низина и в Предбалкана, се събират да зимуват в тази пещера. Също значителна е числеността на ръждивите вечерници, които достигат до 7000 индивида през зимата и в по-малко численост са представени големите подколоноси и дългопръстите нощници. В тази пещера се срещат общо 15 от 33 вида прилепи, които обитават страната ни. И освен за тяхното зимуване, тя е значима и по време на размножителния им период, когато тук се формират размножителни колонии, които са изключително уязвими на човешкото въздействие и на безпокойството, което понякога се упражнява от големия туристически поток в пещерата. През този период прилепите са податливи на безпокойство. Много често техните малки падат на земята, когато хората са твърде шумни или когато се задържат, поради което има и ограничения в пещерата за достъпа до полутъмните части или тъмната част през зимния период, за да може да се гарантира сигурността и безопасността на прилепите. Данните от мониторингите на прилепите България докладва пред Европейския съюз като страна, подписала директивата за местообитанията, един от най-важните документи за опазване на природата в Европа. В него е заложено създаването на Европейската мрежа Натура 2000 за опазване на най-ценните видове и местообитания, а страните имат задължение на всеки 4 години да докладват състоянието на популациите на тези видове.